И здравейте, хора! Здравейте! Това е нашият първи, или ако искате си да го броите, първи клип в YouTube. Ние сме Shadow Gamers и сега ще играем така World в един много готин сервер, Gast MC. Ще дадем IP-то в описанието, доста як този сервер и е доста популярен. Да, доста популярен български сервер. И сега ще играем. Ние с моята принципно... добре, горе-долу се обвим. Ние с моята принципно играем тим, но сега сме на далечни острови. Сега ще играем тим само ако се намерим. То няма хубави неща. И това е супер. Що? Защото някой ще не избира, така някой ще му се падат по-яки от нашите, те се ще падат тъпи и така може да спечелим. Да, има някое нещо хубаво на граните неща. Примерно, ако има хубави неща, някой може да дойде веднага да ви избърте, обаче като има лоши, това намалява вероятността. Много е як този мап, защото лесно се отива до средата. Но много лесно мога да фейлниш. О, горе-долу яки неща намерих. Да, ама аз никакви яки. Аз те виждам. Абе, о! Велико! Горе-долу. Принципно съм свикнал на Diamond броня, ама и това ще стане. Ще нямам броня. Да, между другото, тук много лесно стига по средата. По средата там е нещо като... И доста лесно се фейлва. Падна, нали? В момента, да. Аз да, видях там. Исках да джумпя там, но не стана. Виж, че си умря в Darkness. Какво? Да. Да, сме викват. Такова. Аз те видях как падах, това беше много смешно. Това има кожа на броня. Не. Да, Пикетваш ли ма? Да. И хора, пишете в коментарите дали искате да правим още такива клипове, защото ние мислим да правим доста готини и забавни клипове. Колко доста. Въня гоня. Айде, си, тя ще те убива, Ой, ще да убива още един път снежни топ. Нямам нищо хубаво. Аз играй. Бой! Един как пада, този клип вече знам как ще го кръси човек. Но вие ще разберете, ако го гледате. Ай! Уоу! Някой ме натва и умрях. Паднах. То нямаше броня. Можеш да го убиш, ама. Може, ма това ме бутна и паднах. И това принципно не е измама, но не мога да ме стете да казвам какво. Днес чух, че малко бървано е много бърво заради портала. Мен поне доста ми бърво от порталите в Minecraft, така че. Ние с малко да гледаме да сме един до друг. Къде си? Пак ли сме далеч? Ето там. Си на 1, 2, 3 острова. Да. Дано да не са заети. Ние гледаме да сме един до друг. Не са заети. Мога да дойдем спокойно. Аз ще дойда, чули? Добре. Ако в момента се питате защо искаме да сме един до друг, защото правим една стратегия, при която отиваме до острова на другия и се заграждаме всичките възможни неща и тогава стоим там, докато не се избият хората и ние като станем двама, отиваме по средата и се бахтеем ние и да видим кой ще оцелее от нас двама. И само бутушки нямам. И тук един съвет от мен, брадата по-силна от мечето. Оле. Та малко отново стил мощче. И паднах. Натиснах спейса без да искам и паднах. Това клип вече... Спектейт. Да бе. Това не е измама да спектейтвате хората. Внимай, човек. Ще умреш. Имаш ли нещо... Кофа вода? Ооо, колко реалистично, като сложиш кофата вода и мен ме бута. Аз мога да лети, бе. Това не е измама да го спектейтвам и да казвам дали около него има някой, това са го направили, да може така, че...
Да предположим, че как без питейте. Май на тази вода не мога да дойда при теб. Ара, значи ще дойда. И отдолу пак ли си ще тече отдолу, да. Ама аз за разлика от теб мога да летя. Така казвам ти къде са другите хора. Добре. Тия тук 3 човека се бият. Добре, си оправям тук нещата. Добре. Взимам да имат нещата. Да, не се притеснявай, няма толкова. Не се притеснявай, никой няма. Добре. Вай, ти си направи наводнение, бе! Моли! Те там ще се бутат и ще падат. Искаш ли да ти го скриншотнах после да го видиш? Да. Вай! Ти си направил цяло бедствие, бе, човек! Супер, браво на мен. Ей, сега идвам. Върнах се, там да заснема снимката и го правя. Ай, човек, значи си сложил малко, една купа вода, сложил и си наводнил целия остров. Ами. Май двама са тим. Мисля. Знам. Не. Не, възможно е. Има много бъгнато като столче тука. Нали знаеш тия стъклата, де стоим на тях първоначално? И едно тук стъкло не се струшило и стои като столче. Това е моето. Не, то е синьо. Да, моето е. Откъде знаеш? Знам, защото аз се бъгнах в него. И стои като столче. Двама са тим. Направил острова. Значи аз ще ти предложа да излизаш да ги килиш, защото двама са тим, а един тук бирен, който ти е бира, не иска да мърда. Ти на острова. И както казах, пишете в коментарите дали ще качаме клипове, защото ние ще качаме по доста. What? Ако може по някакъв начин да го бутна. Има човека. Какво правиш в момента? Паднах. Бутна ма един. Добре. О, там много трябва пребързо да скачаме, че направо ще ме убие в пиеца. Така че. Тебе телепортирам ли са? Не. Виж, той другите хора. Добре, след малко ще се върнем само да се оправи това и не иска да се телепортираме. Върнахме се. Малко се върнем сървъра и то не е само на нас. И на другите хора. F3. Добре. И може да ни питате за интернет, откъде сме го направили. И за всичко може да ни питате сървъра, откъде сме го намерили. Ще ви отговорим в коментарите и ще дадем в цялото всичко възможно, което ни питате. Ай, не! Това е Тома нападна. Ей! О, аз много паднах. Ето това е гадното на високия скок и хубавите неща, хора. Ако това нямаше хубави неща, ако нямаше такъв божествен скок, имаше нормален, нямаше да ме избият. И аз паднах. За опит да отида в средата. Да. Добре, хора, това ще е за първи епизод. Благодаря, че гледате. Очаквайте следващия епизод да е по-интересен. Дайте лайк. Да, очаквайте следващия епизод да е по-интересен. Кликчета. Благодаря, че гледахте и чао. Чао.